Днес Бог ви призовава. Това, което се случва, не е случайно. Вземете решение. Това е много важно. Това е много важно решение за вас и за вашите деца. И за вашите деца, които ще дойдат нещо. За бъдещите ви поколения, за вашия живот. Защото Бог има най-доброто. И Бог иска да го благослови. Нека да протегнем всички ръце. Господи, ние имаме тук едно ангелче. Платното децата. Може ли всички деца да дойдете тук? Ние благоставяме, Господи, в Твоето име, малка Карая. Я представяме пред Тебе. Господи, нека Твоите ангели да я пазят и загрелят. Нека Твоята светлина да свети в животи. Нека Твоята милостива река да я пази и загриля. Татко Небесе, Ти държиш всичко в ръката си. Ти си записал всичко в книгата на живота ни. И Ти си записал съдбата на малката Рая. И аз сега Те благославям. Нека Божията съдба, цел и намерение и Божия план да дойде в живота ти. Господи, пази това дете, моля Те, от всички злини на този свят, от всички беди на този свят, от тъмнината на този свят, и нека от малките си години да Те познава и да Те следва, и нека да Ти служи. Господи, аз благославям Роби и Ти благодаря за това, че Ти имаш план за неговия живот, за това, че Ти го призоваваш, Господи, за това, че Той е благословен мъж. И Ти го призоваваш да Ти служи. Благославям съпругите ми. Юлия. Благославям ги да бъдат в единство, да растат в Твоята благодат и да бъдат Твои ученици, Господи, да бъдат Твои последователи. И където и да отидат, нека да носят благоуханието на Христос. Където и да отидат, нека да носят благоуханието на Святия Дух. Бъдете изпълнени с Духа на Бог. Приеми Духа на Бог. Роби, приеми Духа на Бог. Приеми Духа на Бог. Приеми Духа на Бог. Шера мама Сая, Антоникина. Олена Сандрикина мама Сая. Ако срещате ме, познате всички тук, като бъде освободете ми. Шера мама Сандрикина мама Сая, Антоникина. Давай, о, вера мама Санта, ти не се срамувай. Давай, о, вера мама Санта, ти не се срамувай. Шоу рабро сака, ти не се срамувай. Святи души, святи души, святи души. Протегнете ръце, нека да се молим. Чуйте ме. Аз видях вам тук. Как Бог излива благословение. Знаете ли какво видях? Видях един съд като киста римните, като амфора. И от този съд се изливаше, не мислях, че е вода, но просто виждах, че това е нещо по-бяло. И Бог изливаше върху твоето дете, върху детето ми. И Бог премахва неща. Има неща в нашия живот, понякога идват от предците ни, от миналото ни, от кръвна линия. И знаете ли, Бог очиства. Очиства това минало. И поставя ново начало. Вашето дете е благословено. Това е на Синта. Освободено. Лена Синта. Днес Бог ви предизвиква. Хранете се здраво за мен.
Божията любов променя животите ни. Вижте, това, което ни променя, любовта на Господа. Бог ви обича. Бог ви благослови. Бъдете благословени.